Lei sa tebe. Ajde, mačko, igraj. Ама стани малко с газенцето. Добре, ще пуснеш ли музика в момента? Пусни кюрчеци, кюрчеци. Айде, айде, айде. Чега си това, Джики Чаде? Чакай, стриптизето, чакай! Айде, бебо! मेरे बेटा प्यार के होगा है चमक चलो चमक चलो चमक चलो चमक चलो जीती मैंने Кво казваш, ма? Кво казваш? Хубав кючек! Е, къде да намерам хубав?
Хубав, хубав ли е тъй? Къде игра Кючек преди малко купия Кючек? Аз ли играех Кючек? Да. С коя песен играех? А, Кока-кола! Да, да. Кока-кола. Я преди пак Кока-кола. Какво? Я кажи Кока-кола. Да ти го начукам когато ще бъдеш гола. Айде! Чакай малко, чакай да се наместа, чакай, чакай да се наместа, чакай, чакай бебо, чакай, чакай бебо, чакай, чакай бебо, чакай, айде кажи. Малкичко да си говориме, че се изморих. И аз се изморих да ти кажам право, много играм Чочек, много съм по-добър от тебе човек. Аз по-хубаво играм, мене няма как да ме биеш. Няма шанси, ти не играеш по-хубаво, аз направо тебе те развалих. Да развали ме? Развалихте, ти не играеш по-хубаво от мене. Аз в момента изпотих съседопенцето ми. На мене това отдолу. Това отдолу мъчката ли? Да. Мъчката сега като я изпотеня трябва така. И да я избриша цялата, да освежа. На колко години си ти, бебчо, мачко моя, с маска? На 20. Видя ли колко пари имам? На 20 години си ли? Да. Откъде ти се тия пари? От така ли? Ва! От така ли? Ва! Да ли? Да. Е, колко вътрасиш да ти го? Или за мен без пари? Искаш ли да ти кажа, аз на тебе съм ти сърдита? Какво е това сърдита, ма? Обидена. Какво е това обидена? Нарани ме. Да те нарана? Ти ме нарани, ти. Да те нарана? Не, ти ме обиди, ме нарани и 100 пъти ме блокира. Сети ли се коя съм аз? Не. Ако си гладна, мога да те нарана с колбас. С колбас? Това имам само да ти го дам да го ядеш. Колбас ли ми каза? Тогава аз пада тебе му вас. Какво? Колбас? Да те имам у вас. Ама ти не знаеш да играеш, и че не е хубаво играеш ти. Ти много така не си секси.
Ти трябва в тази маска, която я имаш сега в момента, да бидеш облечена много секси. За тебе ли? А ти си много облечена, как да ти кажа, като да идваш някъде на пиперки на работа, на домати, в някоя нива. Не е Облечи, верно. вярно, облечи се, идвай секси, промени нещо. И какво да си облечем? Па облечи се нещо такава, миничи нещо, мрежа бъди, като мрежа бъди. Мрежа, аз ще бъда топка и когато някой ще ме шутне, ще ти я скина мрежата. Бау! И ще вляза Не. в тебе. Айде, идвай, облечи се. Облечи се нещо по-хубаво. Е, нямам какво. Амори, иди, облечи се, ама маската остави я на лицето, така си много по-сексуална. С маската. Да, На... немой да я махаш, моля те. А как се казваш? Айде, иди, облечи се. Няма какво. Имаш други дрехти, де нещо по-хубаво, нещо по-кратко. Нямам дрехи аз. Ми тогава не знам какво ти кажа. Е, така не ме ли харесваш? Не, така си много, как ти кажа, много Как долна. си? Много долна така. Колко грозна риза имаш? Се носи на 50 години риза. Се едно на дедо ми ризата. Готово, ме разочара, не се облечваш по-кратко малце. И твоята риза нали е много хубава? Джаве, не ми се говори с тебе вече. Ти не идваш да се облечеш, да те видя Ама малко, да се влюб... Соблечи се погащи. Чим нямаш дрехти, погащи соблечи се. ти нали не обичаш такива момички? Обичам аз такива погащи да бъдат. Нали обичаш паметни? Айде, съблечавай се. Чим нямаш дрехти, съблечавай се. Айде. Ти ме блокира, нема. Айде, съблечавай, съблечавай се, айде. Айде, съблечавай. Във Фейсбук ме блокира. Съблечавай се, айде. Много си скучна. Плаче Айде, ми пари, съблечавай. да искат от мене, а? Съблечавай се да ти го начукам в дупенцето. Съблечавай се, погащи по танга. Носиш ли танги? Не. Е, защо не носиш танги? Да се поветрява. Да ти го клам овде, да ти го клам вова, во пауно да ти го клам. Тук, вова, цвейке да ти го изтурам. Да ти порасне. Как се казваш, Мори Грозно? Колко си грозна? Типа, нали си много хубав? Бе, Мори Грозно, да ти го начукам. Виж колко си църна, грозна миришеш, на бурек миришеш. Да ми ядеш Да чоре, ми да. яш чорайбето и ти да еба майка ти, старата путка да му еба. И чорайбето да ми го яди. Да му го клам во дупо стар, да му го клам. И тая вижда такива работи, иска да се смехува, да му го начукам в гърлото, да му го начукам. На майка ти. Кой? Та там, когато се смехува, да му го начукам. А, да ми ядеш чоре, бе, Ай да ти да си ядеш куроите стари, когато ги изядеше, когато беше млада. Да си ядеш всичките хуйови, когато ги примаше, когато беше млада. И мъщите зеде ти ги изяде всичките хуйови. Курва една българска. Да ти го начукам в устата. Стара курво, вещерко. Ти си стара вещица, ма. Вещица. Затни я устата, ма курво. Затни я устата, стара курво. Захми устата, курво стара! Изгорена за млад хуй! Няма за тебе млад хуй! Ти когато ще се ожени керка ти, ще се чукаш, със зето ще се чукаш! Да ти го начукам в путката стара! Замълчи! Замълчи там!